Нека сега се насладим, ако е възможно да използвам този глагол. Ако трябва аз да го кажа, нека сега да се опитам да се концентрирам и да се успокоя, защото при мен, респективно чрез мен, при вас, ще влезнат Борис Султарийски, Георги Милчев, Годжи и Краси Радков в вечерта на северозападната култура. Първо, искам да кажа, за какво ми давате тая пластмасова чашка? Искам да кажа... Да пием по едно пиене. Не искам да пием никакво пиене. Сега първо... За какво сме донесли тази ледена кофа? Това е врачанска ледена кофа, пълна с пиене. Вътре има краставица за мезе. Това ако се напиеме, ги подаряваме на жените, като се прибереме. Моля да туриме некъде това, го нарежеме. Кое е това, пъпеш ли? Пъпеш. Абе я при... Никой... Държи. Нищо няма... Дай, аре бубци. Нищо няма Ти ще да... пиеш едно или ще гледаш. Има и бирица. Ме ми се пие бира, вино, нещо. Сакаш и вино. Не сакам нищо и престанете, това не е тук... Сега първо нещо сериозно да кажа. Да, престани. Абе, остави това, няма да отваряш алкохол да пием тук, това да не сме пияници, бе. Нали е вечерта на северозапада, бе? Ти как ще стане тази вечер без пукница? Абе, друг път има една. Ще не мога, бе. Друг път слагат една маса, тук е удобно сега. Какво искате? Иване! Има една маса. Донеси една масичка, донеси тук да им сложим, Ако Иване. искаш да фърла малко лед, да Не, направя няма да градушки. фърляш никаква лед. Никакъв лед. Май, Престани, бе! Донеси една маса. Нещо сериозно да поздравиме националния отбор по футбол, Да. който победи Не приобеди, а победи. победи Азербайджан, на който странно, защото всички го викат Азербайджан. Азур. А то е Азербайджан, разбираш ли? Добре, не искам да ми сипваш нищо, бе, човек, бе. Нека да има, бе. Краси, на мене, Мене, ма без пеня. на мене от виното. Без пеня. А ако искаш без пене, да те заведа отвънки. Хайде за 9 септември. Хайде за 9 септември, живи и здрави. Отвориш ли виното, че аз бира не пия? То бира не пие. Сега половин час ще... Знаеш ли откъде идва израза манастирско шушукане? Не. Дай да си ми чашата да ти покажа. Как правят на здраве. Да ги не чуи гумен. Манастирско шушукане. Той извади тирбушон. Абе, хора, Ние сме се подготвили. ето, носа. Абе, искате ли ви разкажа една история докъде се нареди масата? Ще да мръдна на Да, кофите. Не, тая кофе си ме дай, че ми трябва. Тук. Така. Краставицата. Краси, Извади краставицата. един вестник вака, ще донесеш един вестник. Нали искаш вино, бе? Ей. Да, дай чашката. Къде ми е? Куме! А ти какъв си му куме? Къде ми отиде чашката? Той ми е Краси. комец. Комец! Така ли? Да, ще ми сипеш ли? Сега, първо искам да кажа на нашите, докъде ние пиеме по едно пиене, нашите зрители, изпращайте ни вашите истории на интернет адрес северозапад @slavishow.com. На здраве. И чуй какво са ми написали после. Айде. Не знае, Слави. Може да ни изпращате снимки и видеоклипчета, за да се посмеем заедно. Виж колко му е написано. Кой не мисли Айде. зло? Айде. Сега. Ните така. Сега предлагам... Ако искаш Абе, сяла стига седи. ледени кофи, няма ли да номинираме? Ела седи, пиш по напиене. Ела седи, бе. Остави го да излезе! Нека да седи. Аз седи. Нека да седи. Аз седи малко. Седи малко. Аз седи, нека да слуша истории. Чиче, Сега, дай да номинираме някой с тия... Искаш ли, бе? Не искам да номинира. значи да ви кажа, за най-смешен текст... Не бе да номинираме за ледената дай му една кофа чаша. някой. Няма чаша, виж. Татарски, да не си има чаша. Че ще пиеш от чешето. Сега слушай, баце, слушай. Шефе, Я слушай кажи сега. ти одини за риба.
Летото е. Аз ти кажа, не ме шефосвай, той няма микрофон. Сега, слушайте, да се развеселиме. Иване, за тебе го разказвам. Слушай сега, шефе. Това е истинска история от Николай Иванов Подвратец. Слушай кой е написал. Дъскалицата. Кой пустиняк довлече този плъх у училището, пита дъскалицата. Това не е плъх, госпожо, това е на Марийка Мини Пинчаро, рекал Иванчо. Нема значение какво, мачката го излезе. Разбрали? Добре, ти що тръгна отзад напред от сценария, не мога да разбера. Що, Нали бе подредени истории? И аз съм от някъде. То стана голем темерут. Краси, я кажи това от Кирил Илиев, която е историята. Това ми е харесва Значи много. Кирил Илиев, събрали се пияници от една къща от Димово. Видинско от това. Това е Видинско, по стария път за Видин. Димово. Димово, да. Село. Отleво. Село Димово. Да, Да пият вино. да. Събрали се да пият вино. И какво да правят? Да. В къщата преди 25 дена починала бабата. Кой е това? Бабата. Бабата починала. А що ударението на бабата? Еми, да има риба, защото е врачански ден. Бог да прости бабата. Бог да Коя е тази баба? Ние не я познаваме. На Чакай сега, хората я На познават. хората я В къщата починала бабата. Поних. Що па трябва да я познаваш? Това не мога да разбера. И какво Починала са? бабата, Да. Слави, и тия са събрали. Да. Ами ги е кофти да пият, като гледат снимката на бабата на бюфета срещу тех. Инги е кофти, значи на тях име кофти Като седат да пият и бабата ги гледа. от портрета. Един портрет ме гледа от страната. Да. Обаче на сина на бабата много му се пиело, Да. станал, отишъл до бюфета, взел снимката на бабата и казал: и она си беше пустиняк. Обърнал снимката, седнали да пият, ка си пише от Библията. Значи, фанале два шашканина, след много бира, да одат повънка до кенефа. Какво значи да одат повънка? До Да туалетната. ходят да... До туалетната. Да, Повънка до кенефа, да идат до туалетната. повънка. Да. Изкарале кой какво има и започнали да пикат. Единия по едно време рекал: ти, баце, много пикоч си събрал, бе, я гледай колко дълго пикаш, фани напиши нещо на снега. Ми аз съм неграмотен, фани ма па пиши ти. Да, добре. Това ли го напише ти? Искам да помоля за една точка 18-ка. Сложете червена точка. Не, 18 е 16. 16 ли? Да, 16 е вече. Така ли стана? Така стана. Значи може и по-млади да ги подкараме, а? Да. Просто питам сега, като са свалили възрастовата граница. Кажи сега. Виж какво пише вестника намерих. Какво? Катаджия спира шофьор. Що ме спряхте? Да ви сурвакам. Това е вестник. Вестника. Сега, внимание, Че да ви да бъдем от коги е този вестник. Знаеш, Бойко подкрепил Решарски за Сирия. стига мани тия работи. Айде. Баща завел двамата си сина да копат кукуруз. Кукурус е царевица. Точно така. Всички го знаят. На здраве, ай. Да знам, може да има някъде... Нивата била до барата, Живи и здраве. почнали да копат и големия син ударил една-две мастики и се фърлил виро до нивата. Само шкембето му страчало от водата и баща му викал 100 пъти: аре бе, я да копаме бе, оня не да мръдне. Тогава баща му рекал: ей, семката аз мръшева, дето съм я фърлил. Вика на сина си. А сина му рекал: гледай какво любов. Сина му рекал: като толкова яд, надопи се да ти я върна. Това е да отгледаш син и да ти го върне накрая, да не дава Господ. Боци, я кажи ти нещо, че после ще виж какво Имаме едно се разказва. по-весело. Аз мога Знаете ви ли? кажа как се нарича това състояние, когато група момичета са друсат и се тресат в дискотеката на любимата си песен у Видинско. Как? Корволенция. Годжи, а знаете ли как са два белота на Врачански, как е? Два белота. Два белота, какво значи два белота? Белот. Имаш е белот, дама и два поп. белота. два белота. Дама и поп, имаш на примерно... Имаш два белота. На всичко. Ко си имаш два белота? Да, и казваш: двама брадати дедова с 4 боски. Сам.
Един излезъл да си пие кафето и си пуши цигара пред блок. Доре пред блока била една комшийка и той се приближил до нея и вика: много ми са мандръса. Да знаеш некой от блока къде и на неги много и са мандръса. И комшийката рекла: па не знам за друга. Коги бех маничък, един комшия ме вика, ще отекам и вика: видиш ли тази те кошетка? Викам, виде. И он вика: те тук те мандра съм леле ти пенка. Да се изфука пред детето. Нещо, което не е изпратено. Това е хубаво. Я го кажи. Стоматолог. Историята при това е стоматолог и чекай, малко дете. Първо на здраве, чеки, на здраве. Айде. Ма няма ми пиене. Сипи. Не ще да пия повече с вас. А? Не искам да пия Капни ми повече една с вас. капка, айде. Айде. Гледай път от... Айде за Бог да прости. Айде. За бабата. Ако е простотия, нали държите? Да. Не. Да. При заболекар малко детенце, 6 годишни, майка му го Чекай го взима. там, как е. Майка взима 6 годишната си дъщеря от кабинета на стоматолога у Враца. И каза на дъщерята: айде да тръгваме си вече. Какво ще кажеш на чичкото? И момиченцето рекло: пустиняк мръсен. Какво да кажа на заболекара? Иван Кръстев ни е изпратил следното нещо. Една баба се кара на внуците си, които не я слушат, и им вика: ей, газовете ви по рантове, а акъл ви не доважда. Газовете ви по Добре, бе, рантове. разбрахме го. Разбрахте. Има ли смешки, които да не са насочени в дълбочината на простотията? Има. Молим, уважаеми Има един зрители, да разказ. изпращат по-такива. Това са ни изпратили. Не, има един разказ, ето в А ние един сме ги влак преселя. пътуват жена с куче и мъж. Мъжът изважда една цигара и я запалва, жената учтиво го помолила: може ли да излезете, господине? Мъжът отказал и продължил да си пуши. Когато излезнал, тя взела цигарите му и ги изхвърлила през прозореца. Връща се човека и забелява, че цигарите му ги няма. Госпожо, може ли да ми кажете къде ми оставихте цигарите? Съжалявам, а вие ме принудихте да ги изхвърля през прозореца. Ядосал се мъжът, ма си замълчал. След няколко часа жената излезнала и той е фърлил кучето през прозореца. Когато се върнала и видяла, че го няма кучето, казала: къде ми е кучето? А той е казал: отиде да вземе цигарите. И ще чака на следващата спирка. Това е пак Ама това е обич. от Владимир Иванов. Владимир Иванов ми праща. Фанал един баща детето си и другите от малата да бутат един камион. Как да го бутат? Да го бутат, не могат да запали. Камион. Да, тръгнали дечурлигата да бутат. После кажи у нас за дечурлигата. Да, ще кажа. Тръгнали дечурлигата да бутат, а сина рекал на баща си: тати, то камион не сака са мръдне. А бащата отсреща: аре, бутай. Детето пак: тати, ма ти що не буташ? Бутай, и аз съм го бутал на майки ти. Той обяснява на детето си, виж как го превъзпитава. Тук има една легенда. Из легендите на Северозапада. От това да боци къзмата на заболекар. Какво? Боци къзмата. Това е човек. Казма е лопата, така, права лопата е Къзма е права Боци лопата. къзмата. Къзмата, значи боци правата лопата. Да. Боци къзмата от това на заболекар и доктора му вика: нема баце, ни ела, трябва да го вадиме. Ми вади го като трябва. Извадил зъба и нашия човек рекал: абе, я ми тури то зъб по една ратийка. Що бе? И те така. Прибрал се у къщи, влезнал у клозета, фралил зъба право от дупката, засмел се така на една страна и рекал на зъба: айде, кът не щеш да ядеш леп, яш говна сега. Изпратил. Плана имам, Не предварително. знаем. Това е легенда, така ли? Легенда. И аз имам. Това е врачанска легенда. Мит. Сега историята ни е изпратена от Иво Магароко. Сега не знам, така се е написал човек. Иво Магароко. Така се е написал, не знам кое. Историята по действителен случай. Нали? Естествено. Така го пише. Една жена отишла на гости у съседката, че да й са пожали от пияницата от дома и така, както се казва, мъжа, който бил пияница. От дума на дума съседката казала, че има само един начин да го накара да спре да пие, а също, че така отказала и нейния мъж от всекакъв алкохол. Съветът е бил да сложи една умрела мачка, това е котка у бидона с виното, и да види след няколко дена резултат. Намерила жената умрела мачка, сложила у бидона и зачекала.
След дни пак се срещат и я пита, има ли резултат? Не. Как не? Те така, прибирам се, онази и какво да видя. Нашия реве, моли се, извива мачката с думите, пушти още малко, пушти още малко. Боци, кажеш ти нещо, аз ще търся онова за мадрец. Един старец питал, що са голи тия моми, бе? Печат се, бе, дедо. О, ние едно време си ги мандръсваме сурави. Разбираш ли? По-бански. Чакай. Историята се развива един след обед. Гледахме тенис с един приятел и коментатора казва, кои тенисистки ще играят. Тенисистки ще играят. Казва името на първата и после обявява, че тя ще играе срещу Серена Уилямс. И тогава моят приятел каза, мамо, тази свиня ще прекине. Ще играе срещу Серена Уилямс, Да. а той казва, тази свиня ще я прекине. Да, точно така. Ще я прекине, значи ще я скърша. Ще я скъса. Я кажи ти, че аз си има на дълга Имаме и легенда. снимки, ако искате да мога да видим малко снимки, кажете, да поразчупиме нещата. Дай само да кажи кажа легендата. легендата, че тя е много легенда. Добре. И после ще почнем снимки. И аз ще наблегам на Малко пиенето. по-дълга е. Преди 1000 години е мало прочут мадрец по тия земи. Довъждали при него какви ли не пустиняци. Ора от целия античен свет. Всички древногръцки философи минавали от тук, през Видийското царство. Он им помагал да ги учил. От него съм чул какви са първоначалните белези на изневерата и по какво мога да се познае. И същевременно да не мога да се познае, взимала ли си е плука булката или не. Дошъл един суек при него. Какво е дошъл? Суек. Суек е младо момче. Като пустиняк. Суек е лалугер, като пустиняк. Суек е лалугер. При философа отишъл един суек. Немал къде да оди, па се отбил. Он бил миничък, млад, още боска не е виждал, ама се кал да разбере, оти бил любознателен, а и хормон го бил нагръчил, ударил го по-ранчко. Та попитал мадрецо, о, велики мислителю, у наше племе кризата се довлече, суша да стана голем зор, големо чудо, нема женско, нема кьора в уста, иначе с чеша вранти, големи ювенти, бранти, та жената и са крият тия пустиняци да се не разбере, и всичко заето, коя спазарена, коя продадена, коя украдната, иначе има скочибри. Дал Господ парясници, ама аз не съм се ушлайфал, та не мога да разбера на коя и е крехка жабето, та да мога добре така да идете при тази клесунгирица. Малко трудно написано. Така, мадреца помислил, почесал се по макарите, па рекал. Синко! Това мадрец. Синко! Чуй, мадреца! Муха от мед не бега. Това е като водораслите обарата. Ни мога го запреш, ни мога го откажеш. А тие дека ги сръби катерицата са видят отдалеко. Натам. И по какво да ги познава, бе, философе? Философа казва, по кръвта по джуките, синко. На изнервената жена джуките й са кръвави. О, благодарим те, велики мислителю. Ама ако тая мастията са поправила и вече не е грешна, по какво мога да познава тогива? Философа казва, по надгробни окамик, синко. Тогава младежа казва, да си жив и здрав, мислителю. Ами ако пави не враже, какво да правим тогава? Къда подхода? Философа казва, подходи, синко, с лечени гащи. Те тогива и умряла да паша стане. И тука. Благодаря ти много, философе, как да ти се отплата? Философа, макия ти ми е платила на младини, синко. Хареса ли ти легенда? Това идва от така наречената съкровищница и културна Това е културата. културата на Северозапада. Точно така. Така Малко е. е остро, но е култура. Да, кажи нещо за последно и ще ви гона. Не, чекай. Здравейте. Не, сама ще от тук, защото... Малко къси работи, гледай сега. Не, да кажа за интернет. Кажи за интернета, че това е супер. Здравейте, казвам се Борислав Христов, на 21 години от София съм. И искам да ви разкажа една случка, която ми се случи наскоро. Действието се развива в град Лом. Това е преди Видин. След Видине от тук, като ребиш. Как ще след Видин, като преди А, Видин? преди Видине, да, аз мисля за Монтана. Няма значение, това не помага на историята. Действието се развива в град Лом, офиса на интернет доставчик. Бех с една позната, разказа той, защото искаше да си смени доставчика на интернет и докато чакаме момчето да попълни данните на приятелката ми, влезе един човек. Той отиде при момчето, което пише на компютъра и му каза: ще моля да ми оправи така, да пратиш ора оназе, оти мачката преклъцала некъв кабел и неям интернет от 3 дни.
Дай си адреса, пусна молба за изпращане на екип. Момчето си дало адрес и след малко човека зад компютъра му казва: в целия район има проблем. Не е само при тебе, не е от котката. Другия рекал: уни вече я прибия, много късно. Виж кой Дуда Кривата споделя във Фейсбук: я казах на мъжо ми да се разведем цивилизовано, като хората, тихо и мирно. Обаче не. Дойде пиян, доведе оркестър и се избия. На здраве! Уважаеми зрители, това беше вечерта на културата на Северозапада.